Проекта Synthesia представлява начинание на фирмата собственик за складова дейност и офиси, които те ще дават под наем, както и тяхната нова локация в София. Предизвикателства при проектирането и изпълнението на проекта бяха много, така накратко да кажа. Най-вече ние трябваше да се съобразим с характеристиките на имота. Техният имот е тесен и дълбок, което предполага, че трябваше да ориентираме тяхната сграда по дължината на имота и в същото време да им осигурим и безпроблемно маневриране около сградата, за да можем да се съобразим с функцията и с лесното обслужване на складовете. Тези предизвикателства разрешихме чрез използването на софтуер, симулации за движението на МПС, товарни МПС, камиони, автомобили и така нататък. И чрез този софтуер всъщност определихме какви площи са необходими на превозните средства да могат безпроблемно да маневрират в средата и в същото време колко ни остава за самата сграда. Като системи и решения за сградата сме използвали предимно класически решения. Конструкцията на сградата е монолитна стоманобетонна и частта за склада е с стоманена конструкция. Иновативна система, която използвахме за фасадата на сградата, е системата на Тримо Кюбислан, която представлява сандвич панели с декоративна фасадна ламарина. В дизайна на Synthesia заложихме на практичност и елегантност. Това постигнахме като използвахме големи равни площи, гладки и ги противопоставихме на надребнен растер. Значи, в фасадата може да се видят равните площи на складовата част и надребнените площи на офисната част. Използвахме също съвременни материали, фиброциментови плоскости, бетонов цвят, бели панели от системата на Тримо Кюбислан и сивите панели, които са на Тримо за складовата част. Складовата част разработихме като отделни помещения. Целта на заданието беше да организираме два високи склада с високо стелажно складиране и междинни нива. И два склада двуетажни, които ще се ползват от собствениците на сградата. Проекта се отличава от стандартните логистики по това, че в класическия случай имаме една складова част със собствена конструкция, нали, собствено ограждане и отделна административна част, която в най-общия случай е долепена до складовата част. А при нас, всъщност нашия проект, успяхме да комбинираме и да съчетаем в една сграда и складова функция, и офисна административна функция, като сме поместили офисите на трето ниво, които всъщност заемат предната част на сградата, тази най-представителна част, и складовите площи са в останалата част на сградата.